Благодаря, че успяхте да дойдете, колеги. Ще започна с това, че като главен прокурор съм работил само единствено за България и за българските граждани и за тяхната сигурност. За мен думи като родина, татковина, отечество, мъжка дума, чест, вярност към приятелите, колкото и да старомодно означават нещо. Може да съм допускал грешки. И това е нормално. Може да съм казал нещо непремерено някъде. Но всичко е било само единствено в интерес на хората и на народа. Сега може би очаквате това, което ще кажа. Това е моята оставка. А това е камикалка. Вчера, пристигайки от Съединените американски щати, бях поканен в 10 часа, до 10 часа, да си подам оставката. Беше споменато моето семейство и че това, ако не го направя, как да кажа, някой ще натисне цитат копчето Enter с някакви неща. С някакви видеоклипове. И затова по-добре да проявя благоразумие, защото живота продължава. Свършваш се с Don't worry, be happy. Имаше и лирични отклонения по това, че съм сам на скалата, а там духа вятър. Това, което ще кажа, и че на мен е страх. Колкото и на някой може да ни звучи като клише, съдята Фалкон е казал: страхливият умира всеки ден, а смелият само веднъж. И нещо ми каза един човек, на който дължа извинение. Той каза: историята помни само смелите. Аз не знам дали съм смел, но винаги съм правил неща, които смятам за правилни и които са в интерес на хората. И правя каквото трябва и да става каквото ще. Ще изложа хронологично как виждам аз атаките на политическата мафия, олигархията и престъпността. И защо се случи всичко това? Опитах се още от начало на мандата си, колко съм успял ще видим, да променя каквото мога в живота на българските граждани. И тя, да подобря тяхната сигурност. Започнах с битовата престъпност, с възрастните хора, които убиват по къщите. Продължихме с организираната престъпност. И Европейската комисия заяви, благодарение на специализираните структури, че този проблем е решен за задоволителен порядък. За пръв път се появиха и разследвахме дела за тероризъм. За зловредното руско влияние, което никой не разследваше.
и който не беше проблем до този момент. Даже някои бивши министри, председатели подаряха кученца на Путин. Мисля, че бяха каркачански овчарки. Продължихме и нататък. С олигарси, които всички смятаха за недосегаеми. А сега се крият в различни дестинации. Дубай, Сърбия, пазени от вероятно от руснаците, плащайки на лобисти, суми от 350 000 долара и други, срещу българската прокуратура. Прокуратурата в резултат на това беше атакувана безобледно. Обединиха се политическата мафия, олигарсите, престъпниците и всички, които искат да продължат да крадат. Аз, а надявам се и българските граждани, не искат това да продължава. Защото по тази причина ние живеем по този начин, в този олигархичен модел. И днес се надявам това да е началото на края на този олигархичен модел. И тук ще се присъединя към господин Сарафов. Лицето Борислав Боби Сарафов, който каза, че политиката трябва да излезе от прокуратурата. Аз съм съгласен. И сега е момента, съм сигурен, че политиката трябва да излезе от съдебната власт, където до този момент се опитваше в някаква степен внимателно да я ръководи в интерес на собственици, може би корисни интереси. А сега го прави безобразно, брутално, нарушавайки всякакви европейски ценности, като върховенство на закона и правовата държава, и дори елементарен морал. Но аз съмнявам, че повечето от българските политици имат въобще морал. И затова се намираме тук, като държава. Всичко започна преди месеци. Тогава получих предложение за вуалиран. Казах, че от Бойко Борисов. Да стана посланник или в Израел, или в Турция. А евентуално да имам политическа кариера, може би в неговата партия. Не го взех на сериозно. Но явно тогава е почнала организацията на всичко това, което виждаме. Така си мисля. След това в Украина казах, че ако Путин дойде в България, ние ще изпълним законовите си задължения и ще го предадем на Международния наказателен съд. Не знам дали има връзка, но това беше началото. След това всички знаете за опита за атентат срещу мен. Това беше шок за мен. По тази причина имах нужда от време след това. Мисля, че това е разбираемо. Аз смятам, че това е целенасочен опит да бъда убит. Дали това е така или не, ще покажат експертизите. Както знаете, и може би предполагате, към това разследване най-вероятно, ако не се е включило, ще се включат нашите международни партньори, като Европол и други, които не искам да цитирам. Така че съм сигурен, че истината за това ще излезе наяве. Естествено, не подлагам на съмнение компетентността и капацитета на българските експерти. Но, както България винаги сме свикнали, ние не се доверяваме на себе си, разчитаме на някой друг. Това, което се случи следващите дни, го подцених. Безобразна, извиняйте, медийна атака срещу мен лично и срещу прокуратурата. Това до някаква степен беше очаквано,
Защото това продължава така, от така наречената демократична общност. Продължение на години. Знаете кои са те. Знаете с кои партии са отзад. Знаете за опитите за законодателни промени, така наречените закон за контрол и не знам си какво още на главния прокурор в закон. Не знам дали той съвпада с този сценарий. Ще видим. По същество този закон е само и с една единствена цел. Ако може да бъде привлечен като обвиняем от страна главния прокурор и овладяна прокуратурата. Защото за мен е категорично, че това, което се случва, ако цитирам Европейския парламент, е покушение срещу върховенството на закона и опит за овладяване на съдебната система в противоречие с всякакви европейски ценности. След това, след тази медийна истерия, която според мен вече не е случайна, а я мислих за обичайна, но се оказа целенасочена, според мен. Надявам се, не съм прав. И опита се измести фокуса от атентата срещу един главен прокурор. Главен прокурор на страна от Европейския съюз в друга посока. Да се оправдавам. Защо аз да се оправдавам? Съм останал жив. Което за мен беше безумно. И поради тази причина, поради лични причини, мълчах. Бях на посещение в Турция, планирано отдавна. След това в Съединените щати, а днес може би трябваше да съм в Порто. До сряда. За конференция на моите приятели от Европейската еврейска асоциация. Не знам дали някой е знаел и го е планирал докато ме няма. Между другото, по цялото това време, главен прокурор беше господин лицето Борислав Боби Сараф. До вчера, когато подписах заповед, че прекъсвам отпуската си. Моят отдел публична комуникация ме посъветва в неделя в Съединените американски щати да дам интервю, каквото желаеше господин Никодимов, предвид спекулациите и обидната за всеки магистрат гнусна медийна кампания срещу мен лично е толкова важно, но срещу прокуратурата, която явно е целта на всичко това, което се случва. Дадох това интервю и обясних всичко, което знам като пострадал от това престъпление. Между другото, аз съм го обяснял още първия ден при разпита ми в качество на свидетел. Още в понеделник, на 1 май. И мислих, че темата е приключена. Но се оказа, че не е така. И това е само началото на блицкрига срещу прокуратурата и владяването. Сутринта в понеделник, съжалявам, може да изпуснах хронологично някои неща, но това е една сериозна часова разлика. Мой приятел от провинцията ми се обади, близък до ГЕРБ, и каза, че притеснен Бойко Борисов, лицето Бойко Методиев Борисов, му се обадило и е казал, попитало къде е семейството. Той е казал, че не знае. Той е казал, не знаеш. Семейството ми беше в една приятелска държава, подпомогнато от една приятелска прокуратура към този момент. И е посъветвал да спра да говоря. Бил съм първа, втора, трета новина. Помислих, че нещо му стана този човек. Какъв му случая? И това подцених. Видях след това едно становище в БТА на моя заместник Борислав Боби Сарафов. Лицето Борислав Боби Сарафов, което предполагам всички сте запознати. Обадих му се и той каза, че го е много срам, обаче няма какво да направи. Това е така синтез на ситуацията.
Аз го попитах, нали, знаеш, че това нищо не отговаря на истината. Той каза, извинявай, ама... Разбери ме. Помислих добре. И почнах да калкулирам какво се случва. Тогава разбрах. Предположих повечето неща, които се развиха следващите дни. Следващия вторник той ми се обади и каза, че ще отиде за интервю при госпожа Великова, която е тук, мисля, че виждам. Беше ми много странно. Мигам, как се свърза с нея? Ми казаха ми да отида при нея. Викам, добре. Отивам, за да оправя нещата. Казах, добре. Той отиде. Даде интервю. Всеки може да го чуе. Помислих, че човека е размислил. Каза, че ситуацията е сложна и някой трябва да изгори. И този някой трябва да е Ясен Тодоров. В интервюто каза, че уби се да е му подал ставка. Чухме се пак. Той каза, че няма да му иска ставка. Било само за медиите. В сряда разбрах, не от него, така че всичко наред, че е внесъл предложение до Висшия съдебен съвет да бъде отстранен господин Ясен Тодоров като негов заместник, защото давал медийни изявления без негово съгласие. Тук държа да уточна, че има медийна стратегия на прокуратурата, която не изисква съгласие на господин Сараков. Отделно не ми е известно господин Сараков да искал разрешение за каквито да е свои изявления, включително при госпожа Великова, съгласно тази медийна стратегия, която е задължителна за прокуратурата. Подавал го пак на личния елемент. Изпрати ми снимка от чата на Национална следствена служба, където господин Ясен Тодоров, явно по погрешка комуникирайки, е написал на цялата Национална следствена служба с господин Сарафов, че той няма от какво да се притеснява господин Ясен Тодоров, но че мишките напускат кораба. Той каза, тук е лично, няма какво да направя. До някъде го разбрах. Той все пак към онзи момент и все още недълго, надявам се, е директор на Националната следствена служба и мой заместник. В четвъртък какво се случи? А, да, сетих се. Госпожа Габриел каза, че първата работа е да поиска оставката на главния прокурор, следващия министър на правосъдието. Сега аз няма да коментирам доколко това нарушава принципа за върховенство на закона и за разделение на властите. Всеки един от вас може да прецени. Не съм и запознат, но четох един интересен пост на господин Огрумов, който прави много интересен разбор как това кореспондира или по-скоро не кореспондира с изискванията за независимост, въведени са действащи еврокомисари. Но това е коментар, който може би политиците и Европейската комисия предстои да изяснат. Звъннах на един политик, който познава, изчитах за приятел. Политик, жена. Тя казва, разбери ме. Бях до нея, от нея го чух за пръв път. Което ми стана ясно, че това са го знали много тесен кръг от хора. Лицето Бойко Методиев Борисов и може би един-двама. Пет други. Тук ме очудва позицията на Движението за права и свободи, защото те винаги са имали принципна позиция. И поне не са оставили с мен през годините впечатление, че, как да кажа, си имат безпринципни решения, които в етичен аспект може би граничат с предателство.
Но това са някакви такива мои съждения. Какво се случи петък? Чухме се за господин Вицето. Многократно. Между другото, преразказвам много разговори, които проведох от територията на Съединените американски щати. Включително и други, които проведох в съботния ден. По телефона, а и лично в къщата си. С политици, членове на Висшия съдебен съвет и магистрати. Десетки. Може би и повече от десетки. Господин Сарафов каза, след като прочетох, че 6 члена на прокурорската колегия са подписали, така да се каже, искането за отстраняването ми, еми ти знаеш, какво стана, сега с какво да направо няма какво да ти кажа повече. Е, по-дълго беше, нали? Няколко разговора бях. Звъннахме един член на Висшия съдебен съвет. Поговорихме си. Той каза, викам, какви са тия смешни основания, нали знаеш, че няма нищо такова? Нали знаеш, че има изявление на СГП, че няма процесуални нарушения? Той каза, човек, аз не съм го прочел. Дадоха ми го. И само просто вика да мога да си подеш оставката или, нали, да те отстраним. Ама вика, по-добре, имаш семейство, това, но е така. Протече разговора общо. След това получих СМС от един административен ръководител на Софийска апелативна прокуратура. Ще го цитирам, защото е тъжен. Много съжалявам за това, което направих днес. Съжалявам. Часова разлика, спи ми се. И му звънна, защото не знаех какво направя. Пиде, какво е станало? За какво съжаляваш? Той каза, за становище. Кое е становище? Не бях го прочел. Еми, накарахме да пусна становище. Кой те накара? Сарафов. Казах му, че е простотия, защото никой прокурор от апелативна и от апелативния район не е запознат. Пусна глас. Аз. Разбери ме. Разбрах. Той ми е приятел и ще продължи да ми е приятел. В тежко здравословно положение. И това ще тежи на съвестта на тези хора, които са го направили. Ако имат съвест. След това се обадих на всички останали апелативни прокурори. Търново ми казаха, господин Гиршев, ние сме зад вас. Сарафов няма да ми се обади. Няма да сме да ми се обади. Варна ми казаха, обади се, но аз в долни опити за преврат няма да участвам и колегите. Бургас ми казаха, разчитайте на нас, ние сме прокурори, вършим си работата и няма да предадем хората. И не сме предатели. Казахме му, че евентуално понеделник ще направим събрание. И че няма да пуснем становище без да сме го обсъдили с колегите. Обади ми се заместник административен ръководител на Пловдив. Каза обади ми се господин Сарафов със същата теза. Аз му казах да говори с апелативния прокурор. Той каза, че не го познава. И затова да свърша аз работа. И аз казах, прецени какво ще правиш. Той каза, аз това няма да участвам. Ще кажа да се оправя с апелативния прокурор. Реших да прекъсна планираните участия, иначе по този начин.
служебната си командировка. И, както знаете, с нощите всички пристигнах на летището в град София. След това получих, така се каже, послание, че ако до 10 часа не си подам оставката, нали, семейство, така нататък, някой ще натисне копчето Enter. Няма да кажа от кой. Кой, защо? Не знам. Така, беше неподписано и мога да предполагам, когато се убеда от кой е и съм сигурен, и дали е приближен до някоя политическа партия, примерно ГЕРБ или някаква друга, ще ви уведома. И това, това, което така до този момент се колебая, колебанията свършиха. Сега, госпожо Врачева, бихте ли спряли за малко да ми дадете възможност да довърша? Може ли, госпожо Врачева? Да, може. Ако не, може да говорите вместо мен. Благодаря ви за което. Сега, на никой не му се изсипва от това, което ми се изсипа на мене последните 3 години. Предполагам след 89-та година. И тук ще кажа само в личен план. Проверки на семейство, на приятели, жалби, пасквили, доноси, хиляди статии, компромати, какво ли още не. Всичко след това показва, че може би някой възприема, че аз, ако мога да се изразя по този начин, съм бък в системата. И този бък трябва да бъде отстранен, за да може да функционира системата по същия начин, за да може да се краде и да живеем бедно. В резултат на това обмислях наистина, дали си заслужава всичко това? В личен план. След това реших твърдо, с нощи, че си заслужава. Да заслужава си в името на децата ни и внуците ни. Защото този олигархичен модел, който управлява България и заради който мезирстваме, трябва да приключи. И защото аз съм българин, прокурор, магистрат и мъж. Някои други явно не са. Това, което си мисля за тези, които са подписали това искане, мисля, че е ясно всички вас. Всички те бяха на спонтанния протест на прокурори, на стълбите, на съдебните палати. Или по-най-голяма част от тях. Случайно или не? Може би не случайно. Всичко това се промени в четвъртък вечерта. Чух слух, дали е вярно, дали не е вярно. За оказан натиск, за събирани подписи, едва ли не в болници, някои те. Дали е вярно, предстои да се изясни. Някои от тях, може би, са мотивирани. Всеки и по слабост. Други са оплашени. Трети са подведени. Но аз се надявам, че във Висшия съдебен съвет има достойни хора, за които тези думи, чест и достоинство и български магистрат все още означават нещо. Надявам се, че означават и за някои от тях. Искрено се надявам, защото някои от тях смятат да си приятели. Всичко това, което се случи, много ясно унагледява държавата, в която живеем. И опорките, и хибридните атаки срещу прокуратурата. Това, че аз съм сесивен. Видяхте, господин Сарафов, заместник. Сесивен ли си? Това, че пазя ГЕРБ и ДПС и някои други. Между другото, ясно е какъв е политическия буклук в Народното събрание. Извинявам се за този израз.
съдейки от изявленията на някои така наречени политици. Много малко от тях. Повечето жени показаха това, което казах, чест и достоинство. Но това едва ли е изненада за някой. Това разби опорката за това, че аз съм безконтролен. Всевластен. И така, и така, и така. И мисля, че това е ясно на всички вас. Ясно е, че след като всички се обединиха по този начин безапелационно, това означава две неща. Че аз, че прокуратурата, с която се гордея, че съм главен прокурор, си върши работата в интерес на народа и само в интерес на народа и закона. Тук ще кажа, че аз наистина се гордея с прокуратурата и следователите. Защото те показаха, че ние сме стабилна институция. Единствената стабилна институция. Защото получих стотици обаждания за подкрепа. И да не се отказва. Срез да прозвучи сексистски, ама по-голямата част от тях бяха от жени. Просто констатация. И пак казвам, гордея се, че съм главен прокурор на тази прокуратура, която функционира като колектив и функционира демократично. На база на вярата в закона и конституцията на страната, която се оказва, че много политици не са чели. А тези, които са чели, явно не знаят какво пишат вътре в нея и не ги интересува. Ще завърша накратко за мига отчаване. Че за мен, като главен прокурор, е важно, единствено важно, и ще продължа да работя за българските граждани, за хората. Ще довърша мандата си, независимо от всичко това, което описах. А, пропуснах нещо. Междувременно казах ви, че хронологично много събития се случиха, изпуснах на десетки разговори. Получих съобщение от един мой колега прокурор, който ми написа: здравей, Иван. Ние сме с ученици много време. Не знам дали знаеш, но господин Сарахов е казал на Ери кой си, Ери кой си казал на Ери кой си, Ери кой си на Ери кой си, той ми каза, че трябва да прекратя делото Барселона Гейт до петък, миналия петък. Не знам дали си запознат. Ека странен факт просто. Казах, не съм запознат. Понеже делото е на специален надзор, уведомих наблюдаващия прокурор в ВКП. Тя каза, че е получила от мен подробна справка, от която е ясно, че не може да приключи делото преди септември и прогнозния срок края на годината, поред процесуални причини, и да си работи по закон. Продължавам. Аз ще довърша мандата си, въпреки това, защото за мен има само едно значение. Българските граждани да имат сигурност и е време да бъде изметен този, както казах, политически боклук. Съжалявам за това определение, това не е моя работа. Това е работа на български народ. Ако смята, че това е важно за него. За мен като граждан е важно. Моя страна, прокуратурата, ще продължи по същия начин. Обективно. При спазване на закона. И европейските ценности. Да работи по същия начин. Независимо всичко. Независимо какво ще ми коцат в личен план.
И имам подкрепата на колегите, вярвайте. Прокуратурата е единна и ще продължи да бъде единна. Е, винаги има едно кухче и няколко мишки. Но това е нормално. На този, така да се каже, натиск, на който беше подложена прокуратурата, даже се учудвам, че трябваше толкова време да използват. И ще заключа, че аз обичам България. Гордея се, че съм българин. Бог с нами и да живее малко от майка България.